Какви са ви впечатленията от турнира, след като сте гледали толкова мача в професионалната лига? Как ви се вижда тук футбола? Супер са нещата. Най-голямо впечатление ми прави организацията. Този мобилен терен е просто уникален по своя род и е страхотно като съоръжение, което дава възможност така и на доста хора да присъстват на много интересни матчове от аматьорски футбол, разбира се. Какво ви харесва в играта на аматьорите? Тя е известна с това, че отборите и футболистите имат изключително голямо желание и хъс за победа. Няколко път са доста по-твърди, но все пак самото първичното желание и детската радост от головите се изпитва и на тези години. Вие за кой отбор викате и стискате палци? Аз съм да победи най-добрия отбор. Аз после си ги привикам да играят срещу моя на финал. Така че това е финал преди финала. Виждате ли между тези непрофесионални играчи добри футболисти с добри игрови позиции? Тези, които са оцелели до финалната фаза, 90% от тях са минали и са школовани футболисти и момчета. Много рядко, дори на такова ниво, се стига от пълни аматьори на фаза финал. Турнирът е много благоприятен днеска, обаче тъй като отборите на Русокастро и Силвър Клуб сега се играят в финала, вече не се знае кой ще победи, но е важно ентусиазма и надежда, че по-добре ще спечели. Зависи вече, който е по-силен, той побеждава, по-слабен става на второ. Но според мен Русокастро ще победи.